Хора, снимам зад камерата, това е Сенчо, вие го знаете в миналото видео го знаете. Ето го, Асенчо. И с новата ми тениска. Ето, тази тениска е много яка, брат. Ще чакай, я отиди на да я лече там до кашон. Дай още малко, още. Още. Стоп. Чакайте само да мина. Добре. Това е... Хора, смисъл, сега снимам сам. Хора, в момента не ви питал къде сме. В момента аз съм на работа. В момента аз съм на работа. Пак ли ме снимаш? Не. В момента снимам. Не хареса да видите. Ето майка ми. Ето майка ми. Чави е баба и Леро. Тя се родила преди. Вчера правих много голям купон. Кой искаш? О, ти са много чехли. Ти не уния, нали ги скъса? Кои скъса, бе? Не, я ги мири. Не беше ми станат хора. Да, бе, стават ми. Да, хора, ето. Много хубави чехли имаш, бе. За мен ще кажа. Хора, Я занеси това на Галя на бюро. само това ще ви покажа. Сега в момента ще си ги върна. Сега хора. В момента снимам. Сега... Ето тук. Не, към гаража няма на ходи. Така стоя. Покажа. Ръката ми стоя така. Ще телефона е така. Габи, дай телефона, бе. Кой искаш? Чак се снимам. Да само ще ви прекъсна. Айде, чао. Айде, чао.